събота на Черноморието ще преобладава разкъсана облачност и ще превалява дъжд. Температурите във Варна ще варират от минималните 10 до максималните 14 градуса. Температурата на морската вода е 20-21 градуса, вълнението на морето 2-3 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас също ще преобладава разкъсана облачност и ще превалява дъжд. Максималните стойности там ще достигат отново до 14 градуса. В неделя и понеделник ни очаква разкъсана облачност с максимални температури съответно 17 и 18 градуса. Облачно и дъждовно ще бъде във вторник, температурите ще достигат до 17 градуса.